артисти. А сега рязко сменяме темата и насочваме вниманието си към войната между Русия и Украина. Повод за това ни даде информация от последните дни, за това, че руски военни са навлезли на територията на Русия в нощта срещу вторник. Тази новина обиколи света вчера. Все още са много въпросителните около тази атака в Курска област. Това, което се знае, е, че в областта е въведено извънредно положение. Има и цивилни жертви, а хиляди хора от двете страни на границата са евакуирани. За първи път ръководството на Украина коментира инвазията там. Президентът Зеленски намекна, че операцията е ръководена от Киев, нещо за което Русия обвинява Украина от самото начало. Във вечерното си обращение към своите сънародници Зеленски заяви, че Русия е донесла войната на територията на Украина и е време да усети последиците от това и, че цитирам, украинската армия знае как да действа изненадващо и да постига резултати. Москва пък обяви, че преди три дни на нейна територия са проникнали близо 1000 украински военни, а в близост до ключов газов хъб, през който преминава руския природен газ към Европа, се водят сражения. Каква може да е дългосрочната цел на тази атака? Какви са политическите реакции до момента? Това ще коментираме в студиото с моите събеседници. Професор Михаил Станчев, преподавател в Харковския университет, е тук. Здравейте. Здравейте. А дистанционно ще разговаряме и с полковник Вили Суров, председател на Съюза на офицерите от резерва Атлантик. Много е оскъдна до сега официалната информация поне за това, което се случва на западната граница, а на Русия. Вие с каква информация разполагате за операцията, която се води? Честно казвам, аз не разполагам с много голяма информация, понеже наистина доста ограничена, но все пак се опитах по своите канали да разбера някои неща. Информацията е доста противоречива, в смисъл, че... Но не руските военни са влели на територията, а украинските. Това ли казах? Извинявайте, да, грешка на езика е била. Да, грешка на езика. Честно казано, това трябваше да го направят преди още една година. През юни миналата година, когато... Мислите, че закъснява тази атака? Да, защото тогава, когато влезе руски доброволски корпус в Белгородската област, де-факто той не видя никакво съпротивление, граница нямаше. И то от страната на Харко тръгна. Тогава Залужно, ако беше, явно не му дадаха американците на Украина да го направят, да отидат, да превземат Белгород, оттам да ударят Ростов и отзад да ударят руската армия. И загубяха стратегическа инициатива. Сега това няма да промени нещата на фронта. Аз мисля, че основната цел е първото, ако успешно завърши тази операция, защото тя още не е завършила. Естествено, а какво смятате, че е крайната цел на тази операция? Всъщност, крайната е големия въпрос. Те са няколко цели. Има газопровод там, има и атомна централа. Никой не. Той сега, да, можем да предвидим това Суджа, Суджанския район, близо до нас, Сумската област е близо на първото. Да разчистят, се казва, терена, защото много руски войски бяха съсредоточени на Сумската област, Харковска, и винаги казаха, че ще ударят и Сумската, и Суми, и Харков. Значи, една от целта да се разбие тази групировка. Първото. Второто. Ако се постигне успех, а той сега е очеваден, но не се знае какво ще стане до края, се надяваме да удържат, защото по различни информации, ту 10 села, ту 20 села вече са взети от украинците. Това първото да накара Русия все пак да помисли, що иска да сяда на стола на преговорите, че ни няма да се откажем от нашите условия. Третото, което каза президента, с това искам да покажем на Русия да усетят обикновените граждани какво е да падат, аз това го знам по себе, какво е да ти падат бомбите на главата, да имаш разрушени сгради и убити хора. Това е лошо. В истина, аз съм против войната, по принцип. Но войната си е война. Те сега дигнаха шум на цял свят, че ние сме влезли на 10 км територия. Жалко, че само на 10. А те, като са 125 000 квадратни километра, взеха вече 2 години. Това е може, нали? Полковник Цуров, да ви включим и вас в разговора. Според вас, каква е целта на тази операция? И вие ли смятате, като професор Станчев, че тя няма да промени особено случващото се на фронта? Добро утро на вашите слушатели. Аз се придържам към мнението на професор Станчев, познаваме се. Той е много по-запознат с вътрешната обстановка там в региона. Но ако върнем малко назад исторически погледнато,
година, година и половина, в този регион имаше много паравоенни формирования, които бяха на страната на Украина. Те не искаха да има война и те водиха дори сражения с руската армия. Тогава Украина не можа да им помогне поради различни причини, но сега в момента това е една много добре подготвена операция, която ще използват и вътрешните резерви, ресурси на Руската федерация в района, тъй като знаем в Курск няма голям гарнизон, той е около 10-12 хиляди души по данни на отворени източници, но е стратегическо направление. Знаем, че по време на Втората световна война това е било едно от стратегическите направления. И там войната е минала два пъти в едната посока и после в другата посока и е много разрушение тогава. В момента тази операция, която се провежда, цели да се отклони част от резервите на руската армия, които не са много в момента, тъй като всички са активирани. На второ место, там в началото дори имаше противоречия, тъй като с нощи случайки Олег Ждан, той дори нямаше официална информация. Там интересното е, че от руска страна има укрепени два или три района, които са правени с още в началото започнати да се срещат около 2-2 години и половина. Днес, както знаем, е 898 ден от войната. Това са близо 900 дни. И реално те да бъдат преодолени от такива големи подразделения в рамките на усилени батальони до 1000 човека, това е нещо изключително добре подготвено. Но интересното е защо няма авиационна подготовка, защо няма авиационна поддръжка, как са свалени тези двата вертолета. Още има доста ясноти в цялата обстановка. Професор Станчев, руски военни... Има два стратегически обекта в района. Да, споменахме ги, газопровода и... То не е газопровод, то е разведителна станция в Суджа, където е основното захранване все още за Централна Европа. Да, за Централна. За сега не са дадени данни, че е прекратено захранването, а АЕЦ е на 60 км, той е доста навътре и реално тази цел за постигане до АЕЦ е доста неприемлива към момента, но поне може да генерира намерение, че ако това се случи, ще се обърнат много неща в войната. Да, те първо ще видим дали реално са застрашени доставките на природен газ към Европа. Професор Станчев, защо според вас Русия сякаш проспа тази атака? Висшите военни в страната са подложени на ужесточена критика. Еми, то го има от двете страни. Ние, нали, постоянно докладвахме, че имаме укреп райони. Когато от сега удареха Харков, се оказа, че и ги няма както трябва. Така и там. Нали, докладваха на Путин ръководството, че ние там направихме това. Три линии на отбраната, дадаха милиарди рубли да се направи, се оказа, че ги няма. Както и в Белгородска, така и в Курската област. Курската област, полковник Цуров е прав, че това е стратегическо направление, това е Курската дуга на времето. По време на Втората световна война, ако Украина превземе тази дуга, тя има пряк път до Москва. Ни се знае, нямат ли намерение нашите да превземат и Курската атомна, както руснаците взеха Запорожска. И тогава ще гледаме този баланс, което застрашава ситуацията. Но все пак не трябва да покажем, че няма само да се отбраняваме, да чакат да не убиват, а ще предприемаме решителни мерки. И това, което каза полковник Суров, че наистина една от задачите да се отвлекат определена част военни формирования на Русия от донбаското направление и Харковск, защото те постоянно бомбардират Харковска област. В Донбас това е Димитровград и град Димитров по-точно и Покровск. Това града на жена ми, на баща ѝ. И там живее сестра ѝ. Даже тя се обади преди 2-3 дена, помоля да я вземем в Харков, макар че при нас също не пече, но все пак е по-добре отколкото там. Там много тежки боеве. Полковник Цуров, какъв очаквате в тази ситуация да бъде отговора на Кремъл? Очаквате ли войната да се ожесточи в вътрешността на Украина? Аз не очаквам да се ожесточи във вътрешността на Украина. По-скоро би се увеличил ракетния налет към Украина, тъй като имаше изявление на Путин, че той ще усили бомбардировките над Киев. Но в случая трябва да отбележим и следното, че трите области Белгород, Курски, Брянск, тези райони,
те наблюдават с голям скрита надежда развитието в Украина и няма да се очуда, ако Украина бъде приета в Европейския съюз, те да бъдат отделени от Руската федерация и те да искат да бъдат към Украина в Европейския съюз. Както знаем, в тези области не се гарантира изключително доверие на въоръжените сили, тъй като там се бяха появили такива формирования. Това много малко в пресата беше отразено, които бяха против войната и които водеха известни военни действия срещу руската армия. И за финал, професор Станчев, да ни кажете, да, имате да добавите искам нещо да допълня полковник Цуров, че той ми даде една идея. Путин винаги каза, ние се връщаме нашите исторически територии на Украина. Ами дойде време да се върнем нашите. Защото част от Орловската област, Курската, Белгородска, това бивши територии на Украина. И Воронежската. Това беше Харковска губерния. Таганрог, кой е сега Расовска, това беше Донецката губерния. А Белгород, така наречена Слободската Украина, Слобожанска, до 18-та година беше в Украинска народна република. Значи дойде време и ние да се върнем нашите територии. А за финал да кажете, вие постоянно общувате с вашите близки, които са няма на територията начин на Украина. Към днешна дата, вече толкова време след старта на войната, как живеят хората там? Какви са настроенията? Може да звучи странно, но свикнахме. Mm-hmm. Его аз няколко пъти ходя в Харков, жена ми пак е там сега, дори готова да вземе сестра си, защото все пак при нас е по... Малко по-спокойно. Даже не е, че по-спокойно, по-сигурно може би, mm-hmm, да. Защото Харков се отбранява много силно, докато там е сложна ситуация. Няма значение. Хората свикнаха, постоянни тревоги, но ходят на работа там, където е възможно. Основно работят онлайн, магазините отворени, работа, дори кафенетахта. И това, което ме впечатли, аз бях на една среща с моите колеги в един търговски център, обявиха тревога, никой не мръдна. Mm-hmm. Въобще не реагира. И към ко? Абе, то не се знае. Или вече паднала ракетата, защото често близка е територията, 40 км. Ракетата пада, след това звучи тревогата. Така че не обръщат вече внимание. Животът продължава, макар продължава, и тежките условия на война. Трябва да продължава. И аз съм впечатлен от харковчаните и не само от тях, че те ни се дават. Изключителен дух. Всичките. Аз бях в авиационния институт, къде преподавах 20 години. 200 бомби са паднали там. Снаряди, бомби. Показа ми заместник ректора, понеже ме познава, всичко е ориентирано, възстановено, дори и басейна и така. Много съм впечатлен. Благодаря ви. Аз също съм впечатлена от това, което казвате. Ще продължим да ви каним по тази тема, разбира се. Ще проследим и каква ще бъде развръзката след това нахлуване на украински военни на територията на Русия. Сега се разделяме за кратко. Ще видите рекламите, след което твой ден продължава с още интересни теми. Останете с нас.